Здравейте и добре дошли в нашия канал. Днес ще говорим на една тема, която често предизвиква любопитство, но за която все още има много неясноти. Какво представляват клиторът и G-точката, каква е ролята им и защо е важно да ги познаваме по-добре. Ще ви разкажем всичко това по ясен и разбираем начин, без никакво неудобство и без еротични изображения, защото целта ни е да предоставим полезна и научно обоснована информация. На първо място, нека започнем с клиторът. Клиторът е малък, но изключително чувствителен орган, който се намира в горната част на вулвата, точно там, където се събират малките срамни устни. Макар и видимата част да изглежда съвсем малка, клиторът всъщност е много по-голям. Под кожата се простират неговите корени и структури, които обхващат значителна част от гениталната област. Клиторът е съставен от еректилна тъкан, подобна на тази на пениса, и съдържа повече от 8000 нервни окончания, което го прави най-чувствителната ерогенна зона в човешкото тяло. Основната функция на клитора е да осигурява удоволствие. Той не е свързан пряко с репродуктивната система, а съществува именно заради сетивността и оргазма. При стимулиране клиторът може да се оголеми заради притока на кръв, а усещанията, които носи, са индивидуални за всяка жена. Познаването на клитора и неговата роля е от съществено значение за сексуалното здраве, самочувствие и удовлетвореност. Сега нека обърнем вниманието и на G-точката. Тя е малка зона, разположена на предната стена на вагината, на около 2-5 см навътре от входа. G-точката е наречена така в чест на немския гинеколог Ернст Графенберг, който пръв я описва през 50-те години на миналия век. Според изследванията, G-точката е област с по-висока чувствителност, която при правилно стимулиране може да предизвика интензивно удоволствие и дори различен вид оргазъм от този, който се постига чрез клиторна стимулация. Въпреки това е важно да се знае, че не всяка жена усеща G-точката по един и същи начин. Някои жени я намират много чувствителна, други по-слабо, а трети изобщо не я откриват. Това е напълно нормално, защото всяко тяло е уникално. Познаването на собственото тяло и отворения диалог с партньора са ключови за откриването на това, което доставя удоволствие. Защо е важно да знаем за клиторът и G-точката? На първо място, сексуалното образование помага за по-доброто опознаване на собственото тяло, комуникацията с партньора и създаването на пълноценни интимни отношения. Митовете и неразбирането по темата често водят до неудовлетвореност и срам, затова информативните разговори са първата стъпка към промяна. В заключение, клиторът и G-точката са две от основните ерогенни зони при жените, всяка със своята роля и значение за удоволствието. Не се страхувайте да изследвате, да задавате въпроси и да търсите информация. Сексуалното здраве е важна част от цялостното ни благосъстояние. Благодарим, че гледахте. Ако ви е било полезно, не забравяйте да се абонирате за канала и да споделите видеото с приятели. До нови срещи!